моето Майнкрафт оцеляване и сега ще поиграм малко. Ами, както виждате, играх малко извън кадър и тук малко осветих. Имам малко броня, събрах малко материали. Под материали сега ще ви покажа какво. Да, ако мога да влиза. Моля. Чакайте малко. Ще излища лианите здраве. Копах малко, събрах малко айрон, както виждате. Да. Окопах, сега ще ви покажа визата. Не е много дълга. Колкото да си такова айрон, аз тръгналите трасе и диаманти, ма тя свърши тази година. Не е чак толкова дълга. Добре, съм искал да сложа турч. Да, не е много дълга. Колкото мина има. Ето, спря съм зон. Тъй като не щеше да ме лапне направо, буквално да ме лапне. Ще да кажа, че има още за експлорване хора. Не съм го видял това. Да, поиграх преди малко. Да, както виждате, типично доста неща съм направил. Това за вас да е така, нещото за мен е така. Да, малко се разбелях още повече. Айрон. Е така, събирам си айрон. Купувам се надолу, така ти беше мина, хубава. И изведнъж булп и намирам мина. Влизам, но първо мислех, че ще е някаква късичка. Да. И така, пах малко, събрах айрон, пресивах един стак и няколко. Бях препълнен. Сега се кача догоре да го кача. И да. Като за начало на оцеляването, за да играя извън кадър, да не помислите, че съм ги читал тези неща. Не съм ги читал. Да, не съм ги читал кадър. И да. Чакайте само да се почеша. Така. Както има това беше грешното. За колко ще си говори. Да, поискате малко отвън. Това нещо пак е дошло насам. Осветих малко, както виждате, стана доста светличко. Вече някъде към 4 часа играя. Ако не се лъжа, и вижте, 100% 466. Да. Някакво време да се показва. Да, даже в племен. Не, сигурно. Да. Ще... Това епизодче ще го правя, съм да ви покажа какво съм направил в моето оцеляване на Майнкрафт, което започнах вчера, пък днеска стана бати силния. Всъщност, вчера го започнах, да влезах повече в Майнкрафт също. Излизах навън с приятели, после му съболя глава и просто нямах време да снимам епизодче. И чак тази
Тази сутрин съм набирал абсолютно всичко. Iron за 4 часа. Този епизод бързам да го кача. Да, ако знаете тази на вашия любимец, ако сте го гледали, да. Просто не бях аз, хора, не бях аз. Беше малкото ми братче, което сега е на село. Да. И качих епизод заради него, както знаете, аз съм на 16, да. Други ден ще пада 17. И така. Ами сега ако АФК, да поговоря малко с вас. И да. Така че ми са били от работа. Да. Както виждате, доста съм добър пред мен на Майнкрафт. Чудно е различен като да. Подмислим колчето. Телефонът ми е добър с мен. 56, 57, 58, 59 и 62. Ако приемем на компютъра, имам си Майнкрафт, мога на компютъра, си гледам. Ето вижте колко силно светят всички торчове и там горе имат торчове направо. Да. Да, що да не мина хуя в стаята? Спирам на епизода.